Уважаеми зрители, добър вечер. Така изглежда стадион Георги Аспарухов в столицата малко преди началото на мача от 24-тия кръг между отборите на Левски и Черноморе. Дерби между двата тима от втората шестица. Състава на Стойчо Стоев е на седма позиция във временното класиране с актив от 35 точки. Точка по-малко за отбора на Черноморе на 8-то място. Феновете на Левски, които и заради студеното време, и заради неубедителните игри на тима напоследък са прекалено малко. И все пак са предпочели да наблюдават срещата на живо, отколкото пред телевизионните екрани. Всеки момент главният съдия на двобоя Владимир Вълков от Пловдив ще изведе футболистите на двата отбора на терена. Преди да го направи, нека ви запозная с стартовите състави. На вратата на Левски е Боян Юргачевич. В отбрана четворката е Веселин Минев, Аймен Белаид, Борислав Стойчев и Роман Прохаска. Капитана Владимир Гаджев ще си партнира с Мигел Бедоя в средата на терена, малко пред тях Антонио Аниете. На фланговете Али Абди и Божидар Краев, а Валери Домовчински води нападението на тима. 4-2-3-1. Такава е схемата на Левски. Виждате я изписана на вашите екрани. Имаше две въпросителни пред Стойчо Стоев преди срещата, а именно коя да е двойката централни защитници. Вижда се, че Нино е останал на резервната скамейка, а пък Луис Педро не е сред титулярите за сметка на Божидар Краев. Състава на Черноморе също изглежда оптимален. Никола Спасов залага на следните футболисти. Вратаря Александър Чанович, тримата в защита са Стефан Станчев, капитана Кирил Котев и Маматул Кулибали. Пред тях Марк Квок, Петър Златинов, Стенио и Себастиан Ернандес са останалите халфове, подредени в ромб. Симеон Райков и Иван Коконов на двете крила, а Бакари е централният нападател на моряците. След малко ще видите в схематичен вид как изглеждат избраниците на Никола Спасов. Знаете добре, че той много често в хода на сезона променяше схемата, предпочита да играе с трима защитници и днешния случай не прави изключение. Марк Квок е човека, който ще изпълнява ролята на опорен полузащитник. Повече свобода за Стенио, Златинов и Себастиан Ернандес. Всеки момент футболистите ще излязат на терена. Знаете добре, че и Левски и Черноморе продължават напред в турнира за Купата на България. Идната седмица на Черноморе предстои матч с Локомотив Пловдив, а Левски гостува на Лудогорец в Разград. Разбира се, и двата матча залягат в програмата на нашия ефир. Този двубой се явява генерална репетиция за участниците в полуфиналната фаза на турнира за Купата на страната. Двамата капитани Кирил Котев и Владимир Гаджев един до друг. Припомням ви, че в редовния сезон Левски и Черноморе размениха по една победа. Сините спечелиха тук на Герена с 1-0 след късно попадение от Дуспа, реализирана от Валери Божинов. Докато Черноморе надигра своя съперник на Тича със същия резултат 1-0. Гол на Матиас Куриор в края на първото полувреме. Да видим какво ще се случи днес. Набързо за проблемите пред двамата треньори. В състава на Левски положителното е, че Минев се възстанови на време от контузия. И това е причината да е в стартовия състав. Големият отсъстващ в състава на Черноморе се казва Михаил Венков. Той има натрупани картони и е с санкция за един матч, но наказанието му ще изтече за двобоя с Локомотив Пловдив за купата. Футболистите на двата тима вече са на терена. Ще ги разпознавате отлично. Левски в традиционните сини екипи, Черноморе в зелено и бяло. Сега предстои и традиционния поздрав. Съдийската бригада, оглавявана от Владимир Вълков с помощници Петър Стоичевски и Тони Пандарски. Четвърти съдия е Мартин Маргаритов. Себастиан Ернандес, съзърнахте преди малко, започва да преоткрива себе си в Черноморе, след като не се умя да се наложи в Лудогорец. Но в състава от Варна показва много добри игри. И в днешния матч той ще играе зад централния нападател Бакари. Сега е време да видим какво ще отреди жребия за двубоя. Кирил Котев спечели терена. Всичко вече е готово за началото на матча. Черноморе има да нарушава една изключително негативна тенденция. Една единствена победа имат моряците срещу Левски на стадион Георги Аспарухов. И тя е от далечната 1958 година, когато на 28 април Черноморе печели с 1-0. От тогава в 44 поредни домакинства Левски винаги побеждава Черноморе. Никола Спасов на вашите екрани успя да направи така, че Черноморе да заиграе по-качествен футбол и въпреки всичко не се умя да класира отбора в челната шестица.
Боян Юргачевич е вратаря на Левски. Той успя да измести от титулярната позиция Пламен Илиев. През първото по време Левски ще атакува надясно на вашите екрани, а Черноморе ще напада наляво. Споменах ви, че Стойчо Стоев излиза в схема 4-2-3-1. 3-4-3 пък е схемата на Никола Спасов. Доста офанзивно ще играе отбора на Черноморе. Двамата вратари, Юргачевич и Александър Чанович. Последователно един след друг. В предишния кръг Левски се издъни вкъщи срещу Хасково. Равенство 1 на 1. Сините наистина разочароваха с играта си. Припомним ви, че Хасково пропусна две много добри ситуации в края на онзи матч. Черноморе пък се измъчи вкъщи срещу Марек и стигна до минималното 1 на 0. Така че Левски има защо да се реваншира пред своите фенове. Черноморе също ще се опита да изтръгне успеха днес. Топка в центъра на терена. Владимир Гаджев получава. Силен матч направи Влади Гаджев в европейската квалификация срещу Италия. Завършила наравно 2 на 2 на националния стадион Васил Левски. Именно от него се очаква да бъде лидера на своя отбор. В отсъствието на Михаил Венков, Стефан Станчев, който сега ще изпълнява тъча, ще играе заедно с Кирил Котев и Мамату Кулибали. Това е тройката бранители. Топката е върната назад към Александър Чанович. Той изпраща силно към центъра на терена, където Бакари отклони с глава, но нищо повече. След като се възстанови от контузия, Бакари все още не може да навлезе в оптимална спортна форма. Стенио с 5 гола за Черноморе, Матиас Куриори има 4. Естествено, Бакари много здрав, мощен физически и умее да печели лесно единоборствата. Тъч за отбора на Левски. Постепенна атака на домакините, развива се добре до момента. Възможно за удар от дистанция. Пропуснаха момента футболистите на Стойчо Стоев. След това Ролан Прохаска сбърка и дава възможност на гостите да контратакуват. Те отново подаване към Бакари, който овладява. Поведе си обаче лошо. И все пак Стойчев не може да му отнеме. Бакари вече в наказателното поле пада. Прекалено лесно се строполи на тревата. Бакари няма кой да отсъди подобна дуспа. Оказва се, че топката е напуснала пределите на игралното поле. Две последователни грешки. Първо на Ролан Прохаска, след това на пръв поглед изглеждаше, че Борислав Стойчев е взел по-добра позиция от Бакари, но позволи да бъде надигран. Мамату Кулибали изпълнява тъча към Бакари. Владимир Гаджев. Али Абди. Той беше привлечен по време на паузата в първенството. Изиграва някои силни матчове за Левски по време на подготовката в Турция. Много нестандартен футболист. Може би като недостатък в неговата игра можем да определим това, че задържа излишно топката понякога. Но има рязък демараж. Бързо сменя посоката. Притежава и плътен удар. Сигнал за нарушение в атака. Извършено от Валери Домовчийски. Кирил Котев е потърпевшия. Отново единоборството между двамата. Имаше нарушение. И главният съдия веднага го маркира. Без да бърза, Кирил Котев ще поднови играта. Точно както и очаквахме, Марк Клок играе пред тримата защитници. В най-долната част на този ромб, който оформят халфовете на Черноморе. Прекрасно подаване, няма сигнал за засада. Левски може да поведе в тази ситуация. Да, това е 1 на 0. При първата по-сериозна грешка в противниковата отбрана резултатът е открит. Говорех ви в началото на матча за Али Абди. И ето, че точно той се озова на стрелкова позиция. Нямаше какво да стори вратаря Чанович. И така Левски повежда на Черноморе в четвъртата минута на тази среща. С едно подаване цялата защитна формация на Черноморе беше елиминирана. Либан Абди се освободи. Озова се сам срещу Чанович и технично насочи топката в неговата врата. Още веднъж положението. Разбира се, че няма засада. Прекрасен стоп кадър. Мисля, че Кирил Котев покрива.
не представляваше проблем за Либан Абди да отбележи превъзходно изведащо подаване на Антонио Аниете. И Абди успя да прокара топката между краката на Чанович, за да изведе своя отбор напред в резултата. Какъв ще бъде отговора на Черно море, предстои да видим. Радо за сините. Матчът тръгва по отличен начин за тях. Атака на Черно море по лявото крило. Центриране към далечната града. Има ли кой да нанесе решителния удар? Кратко разбъркване и стрел над напречната града преминава топката. Ето че защитата на Левски не внимаваше в тази ситуация и Марк Клок се озова на изгодна позиция. Опасни са по фланговете гостите, защото и Коконов и Райков имат добра линейна скорост. Остана назад тялото на Марк Клок, затова и изстрела не се получи. Никола Спасов няма как да е доволен от това, което вижда до тук. Не са изминали 10 минути от началото на матча, а тима му губи с 0-1 от Левски. Георги Иванов постави ултиматум пред футболистите в синьо, а именно задължителна победа днес. И ето че играчите явно са го разбрали. Отново Аниете. С едно докосване опит за извеждащ пас, има обаче вдигнат флаг за засада. Макар и тънка, засадата бе на лице. И пак Антонио Аниете в основата на тази атака. Божидар Краев също взе дейно участие в нея. Нападението прекъсна заради засадата. Топка към Бакари, той пак отклонява с глава. Губи се от началото на двобоя Себастиан Ернандес. Доста разпилян. Изнася Аймен Белаид. Стойчев. Антонио Аниете много добре търси позиция между защитата и халфовата линия на съперника. И ето сега как подава към Роман Прохаска, който обаче е действал непозволено. Дали не си помогна с ръка Прохаска при овладяването на топката, ще разберем от повторението. Точно така. Коулибали веднага сигнализира на страничния съдия от близката страна Петър Стойчевски, че Роман Прохаска е действал нередно. Симеон Райков добре се измъкна от Прохаска и след рикошета в рефера Владимир Вълков тъче в полза на Левски. Състалия напоследък традиционен спрей. Владимир Вълков попречи на гостите при разиграването в центъра. Роман Прохаска. Аниете, отново Прохаска. Съобразителни действия в халфовата линия на Черно море. Голям периметър покрива Марк Клок. Още едно странично хвърляне. Десетина метра напред, дълбоко в половината на Черно море. Прохаска. Домовчийски. Има засада. Младият Божидар Краев беше в положение на засада. Отново коректно решение, смея да заявя. Играят на ръба на засадата домакините. При тази игра в линия на защитниците на Черно море подавани от дълбочина могат да се окажат много опасни за варненци. Накъсана игра в началните минути. Поредно нарушение. Белаид и Стойчев от началото на двобоя си препредават Бакари. Юргачевич поиска стена от един човек. Позицията предразполага центриране. За топката е Златинов. Фалцово. Удари, това е гол 1-1. Какво начало на този матч, дами и господа? Толкова кратка бе радостта за отбора на Левски. Дали някой докосна топката при изпълнението на Златинов или тя сама влетя в мрежата? По-скоро гол ще бъде записан на името на Петър Златинов. Не видях футболист на Черно море да я отклонява. Затова и Златинов получава поздравление от своите колеги.
Един на един. Десета минута. Хубав футбол на стадион Георги Аспарухов. Още веднъж изпълнението на Златинов. Не видях дали Кирил Котев успял да отклони топката с глава. Така че гола би следвало да бъде на името на Златинов. Може би тук ще стане по-ясно. Не. Директно от свободния удар. Юргачевич беше изненадан по много неприятен начин от Петър Златинов, който изравнява резултата. Един на един вече. Нова атака на Левски. Отново Абди. Трябва да подава. Връща топката назад. Абди и спасяване на Чанович. Голям пропуск. Валери Думовчийски беше в чиста ситуация. Много добро включване на Абди. Вдигна главата. Видя свободния Валери Думовчийски, който не загуби излишно време в обработване на топката. Веднага реши да стреля с вътрешната част на ходилото, но Чанович бе заел перфектна позиция. Успя да положира и да отрази удара на Валери Думовчийски. Резултата остава един на един. Може би романтиката на мачовете в тази втора шестица дава възможност на отборите да играят малко по-освободено, да не подхождат с прекомерно напрежение, защото срещите в първата шестица носят по-голяма важност за отборите. Имаше сигнал много по-рано в ситуацията. Ето как Стойчо Стоев подсказва на своите футболисти какво трябва да правят. Иска по-голяма комбинативност треньора на Левски. Божидар Краев се измъкна. Абди откри още в третата минута. Пет минути по-късно обаче Петър Златинов изравни резултата. Една прекрасна ситуация. След това пропуснаха играчите на Левски чрез Валери Думовчийски. Владимир Гаджев овладява. Успокоява, връщайки назад. Това е Белаид. Определено изпитва затруднения Стефан Станчев на фланга срещу Либан Абди. Подходи мъдро в тази ситуация. От крака на Абди. Удар от вратата. Знаете добре, че Лукаш Гикиевич отпадна за този двубой поради контузия в коляното. И от друга страна да бъде съхранен за мача с Лудогорец, за купата, който предстои. Така честа да води синята атака се пада на Валери Думовчийски. Точно той играе с топката сега. Има пространство пред себе си. Хубав финт на Думовчийски. Може и да стреля. Предпочита подаване. Няма засада този път. И топката като по чудо не е в мрежата на Чанович. Още един сериозен пропуск за домакините. Камерата следи Антонио Аниете. Гледайте внимателно как Валери Думовчийски прибра топката. Излъга футболист на Черно море. Пусна към Антонио Аниете. Малък бегава пред испанеца. Той реши да прехвърли. Излезли да го посрещне Чанович, но удара му се оказа неточен. Навреме подаде Валери Думовчийски към Аниете, така че испанецът да не е в положение на засада. Чанович към средата на терена. Прохаска усети, че топката излиза и правилно я остави. Божидар Краев изчака включването на Роман Прохаска, който е повален на тревата. И това ще бъде свободен удар. Интервенцията бе с Мамату Кулибали. Състава на Черно море по принцип е стабилен при подобни статични положения. Интересен плакат са издигнали феновете на Левски. Не искам обаче да влизам в полемики. Знаете за непрекъснатите спорове между Тодор Батков и Тръстиня България. Нека се насладим на спортно-техническата част на играта. Центриране на Владимир Гаджев. Наистина като тема и в двата
най-титулувани български отбори на ЦСКА и Левски. Се случват ужасни работи напоследък. Дано тези смутни времена отминат колкото се може по-бързо, защото никой не печели от това. Българският футбол като цяло трябва да се развива. И за това са необходими финансови средства, разбира се. Чанович търси с дълго подаване Райков. Добре се измъква Божидар Краев. С завидно самочувствие действа Младока. Не се притеснява да играе с топката. Непрекъснато се открива, за да получава. Чист бе шпагата на Кулибали. Атакува топката. И Краев подскочи предвидливо, за да не бъде закачен от Мамато Кулибали. Прохаска. Владимир Гаджев. Лошо подаване към Прохаска. Топката дойде зад гърба му и излиза в тъч. От групата на Черно море отпадна Георги Божилов, който не е в оптимална спортна форма. Бекир Расим също остана извън 18-те на Никола Спасов, тъй като той имаше ангажименти с младежки национален отбор на страната при загубата от Уелс. А факта, че Никола Спасов взе само 4 защитници в групата си за мача, е достатъчно показателен за намеренията му. Черноморе не се стресна от ранния гол на Левски и бързо изравни. Бъкари не можа да стигне до тази топка. И веднага контра на Левски с това подаване към Валери Домовчийски. Внимава този път Кирил Котев. Хвърли се смело и успява да избие, за да имат време неговите съотборници да се прегрупират в защита. Отново действията на Кирил Котев срещу Валери Домовчийски. Сега обаче е опасност пред вратата на Черно море. Чанович положира, но няма какво да направи. Това е 2 на 1 за Левски. Много станаха грешките в зелено-бялата защита. Чанович сега не годува. След пропуска, който направи при резултат 1 на 1, Валери Домовчийски сега се озова в добра позиция. Да видим какво стана. Показахме ви повторение на предходна ситуация. Гол е на Божидар Краев. Валери Домовчийски може да бъде похвален, тъй като му асистира. Ето го положението. Валери Домовчийски увлече около себе си двама футболисти на Черно море. След това успя по някакъв начин да подаде към Божидар Краев. Може би Чанович имаше претенции за нарушение в атака. Лично аз не видях такова. Така че според мен гола на Левски е редовен. Божидар Краев и 2 на 1 за сините. Дали пък не искаха и засада футболистите на Черно море? Трябва да видим от някое повторение. Време 0, футболистите на Черно море са в намален състав, тъй като Стенио е край страничната линия. Имаше нужда да върже своята обувка. Чак сега числено равенство. Завръща се Стенио. При удобен момент ще ви покажем предходната ситуация с гола на Левски, за да се убедим, че всичко е в рамките на правилата. Има нарушение в атака. Ролан Прохаска се озова на тревата. Към Абди. Той не е особено силен във въздуха. И ето, че сега моряците отнемат и веднага контратака. Пас към Бакари. Няма засада. Той излиза сам срещу Юргачевич. Бакари какво ще направи? Изпусна момента, в който да стреля. И вече беше прекалено късно. Аймен Белаид спря Бакари, но как само Бакари се измъкна от централните защитници Борислав Стойчев и Аймен Белаид. Напредна и сякаш подцени ситуацията. Изпусна момента, в който да нанесе решителния удар. Все още 2 на 1 за Левски. Прекрасен футбол ни показват двата отбора.
Владимир Гаджев току-що поднови играта. Топката преминава през Борислав Стойчев, който с дрибъл я изнася. Комбинира с Краев, отново Гаджев. Добър поглед върху играта, искаше да разтегли в ляво. Има сигнал на главния съдия Владимир Вълков. Играта е подновена. Още веднъж положението. Не мисля, че Валери Домовчийски беше в положение на засада в момента на подаването. Така че гол е редовен. Чанович имаше най-сериозни претенции от състава на Черно море. За нарушение в атака и дума не може да става на Валери Домовчийски. И така за Божидар Краев остана по-лесното на опразената врата просто да насочи топката в мрежата за 2 на 1. Кулибали. Кирил Котев. Прибърза Марк Клок. Губи се Ернандес определено. Не получава необходимата подкрепа Бакари. Ново подаване към Валери Домовчийски. Роман Прохаска се включва. Тръгва да играе на двойно подаване. И веднага предпоставки за контратака на Черно море. Дълго подаване към Бакари. Не това е стила на моряците. Между другото този стил, който Никола Спасов иска да промени с подаване в средата на терена, да не се прибързва с този дълъг пас към Бакари. Така играеха при предишните си наставници, футболистите на Черно море, но не и при Никола Спасов. Роман Прохаска ще изпълнява тъча. Един матч от 24-тия кръг се изигра по-рано днес. В него последния в класирането Хасково надигра Локомотив Пловдив с 2 на 0. И показа, че може да се бори за своето оцеляване. Вече с 11 точки Хасковли. Локомотив Пловдив разочарова. Утре не пропускайте голямото дерби между Водогорец и ЦСКА. 20 часа в Разград. Подготвили сме голямо студио. Юргачевич. Добре овладя Божидар Краев. Владимир Гаджев. Краев. Отново Гаджев. Прохаска чака подаването. Получава топката. Ще играе един на един Роман Прохаска. Срещу него Кулибали. Връща назад към Гаджев, който може да центрира. Прави го към далечната града. Чанович излиза не особено убедителен. Няма и нарушение срещу вратаря. Колеблив е при тези центрирания Чанович. Дали ще се изпати и удар рикошет? Атаката на Левски продължава и това е гол 3 на 1 за сините след неубедителната изява на Чанович. Ето как при едно излизане сбърка вратаря на Черно море и Валери Домовчийски го наказа. 3 на 1 за Левски. Никаква емоция не изразява Стойчо Стоев. Валери Домовчийски е безкомпромисен. По-рано в ситуацията сбърка Чанович. След това се получи рикошет в тялото на Кирил Котев и Валери Домовчийски хвана тази топка от ждроп. Тук вече Чанович нямаше какво да направи. Той сбърка по-рано в ситуацията, когато излезе неубедително. Не можа да избие както трябва. Иначе добри думи за тази върната топка назад от страна на Божидар Краев, който беше с гръб към вратата. След това при удара се получи рикошет, от който се възползва Валери Домовчийски, за да даде още по-сериозна преднина на своя отбор. 3 на 1. Ди Краев и Домовчийски, точни за Левски. Гол на Петър Златинов за отбора на Черно море. Владимир Вълков следи отблизо играта. Видял е нарушение в тази ситуация. От подобна позиция, само че от другата страна падна изравнителния гол, когато Златинов завъртя топката неспасяемо за Боян Юргачевич. Сега изпълнителят е друг, Симеон Райков. Райков е бивш футболист на Левски. Балонно центриране, топката прехвърля всички футболисти и излиза в аут.
Разочароващо изпълнение на Симеон Райков. Черноморе има да нарушава още една негативна тенденция. А именно варненци не могат да спечелят последните си три гостувания в А-група. Ако и сега загубят наистина, нещата няма да изглеждат никак добре за тима на Никола Спасов преди матча с Локо Пловдив за купата. Иначе в двобойта между двата тима от 103 матча, 59 победи за Левски, 16 успеха за Черноморе, 28 матча са завършили наравно. Събитията се развиват в центъра на терена, без да бърза Владимир Гаджев подновява играта. Стойчев комбинира с Белаид. Стойчев към Прохаска. Колибали изпревари Божидар Краев. Двамата имат много различен стил на игра. Колибали е по-здрав от Краев, но ето как Краев се измъква, влиза навътре с топка в крака. Опита комбинация с Владимир Гаджев, не се получи заради шпагата. И веднага контратака на Черноморе. Бързо общо взето преливат от фаза защита в фаза атака гостите. Но и полузащитниците на Левски гледат да се прибират на време, за да не оставят празни пространства, от които гостите да се възползват. Поредното нарушение, този път срещу Петър Златинов, бившият футболист на Литекс Ловеч. Кирил Котев назад към Чанович. Подсказва Стойчо Стоев на своите футболисти да се изтеглят по-напред. Роман Прохаска с глава, не точно. Колибали, Ернандес. Претенции за високо вдигнат крак. Не е отсъдено нарушение, удар неточен. Изстрел в аут покрай вратата на Боян Юргачевич. Спряха да играят защитниците на Левски. Чакаха нарушение. Такова не бе отсъдено. Ето как Стенио вдигна крака си. Веселин Минев видя, че няма да бъде маркирана тази ситуация с нарушение и продължи да играе, но вече късно. И Стенио имаше достатъчно време да отправи този удар. Не се наложи на Юргачевич да се намесва. Добре затварят фланговете домакините. Това със сигурност прави впечатление. И Райков, и Коконов са напълно обезличени до този момент от Роман Прохаска и Веселин Минев. Опитват се да сменят своите места Коконов и Райков, за да се активизират фланговете на Черноморе. Несполучлив се оказва този опит, но пробват различни варианти гостите. Валери Думовчийски стегля се малко по-назад към средата на терена, за да подава Абди. Финт на Абди, удар в аут. Ето това е проблема на Абди. Четирима негови съотборници в по-добра позиция. И вместо да им подаде, той реши сам да завърши атаката. Грешно решение. Белоит извиси се във въздуха. Прохаска. Играе със самочувствие в опасна зона. Ако топката бъде загубена тук, става страшно за вратаря. Белаид. Много се надяваха в синия щаб с привличането на румънеца Емил Нино да засилят конкуренцията в защита. Ще му трябва време, може би, на Нино да се аклиматизира и да се адаптира към новия стил на игра. Атака на Левски. В наказателното поле се развива ситуацията. Центриране, изстрел с глава, получи се рикошет. Чанович излиза. Още едно центриране, няма го вратаря на гол линията. Какво разбъркване. И като по чудо няма гол.
Много колебливи в отбрана футболистите на Черно море. И при това положение те бяха надиграни. Още веднъж как размениха подавания Антонио Аниете и Божидар Краев. Тук обаче Краев игра с ръка. Не знам защо не бе сигнализирано от съдията зад вратата, че Божидар Краев докосна топката с ръка. Чанович излезе напред, за да скъси ъгъла. Гол нямаше. Кулибали. Коконов не можа да задържи топката в очертанията на терена. Тъч за Левски. Отново вдигнат флаг. Имаше предпоставки за авантаж в интерес на истината. Реши да се презастрахова Владимир Вълков, отсъждайки нарушение. Аниете. Гаджев. Отново Аниете. И пак Гаджев. Хубаво двойно подаване. Лошо си поведе топката капитана на Левски. Все пак тя остава притежание на сините. Постепенна атака. През центъра опитват домакините. Прохаска. Аниете. Прекрасна атака на Левски. Антонио Аниете. Искаше прекалено технично да изведе свой съотборник. Имаше възможности да шутира директно Антонио Аниете. Топката е в ръцете на Чанович. Ето как Абди измъкна тази топка. Аниете му се обади, за да бъде оставена тя, но след това паса на испанеца не се получи. Изнерви се и Бакари. Усеща, че е изолиран от играта. Една чудесна възможност се откри пред него, когато излезе сам срещу Боян Юргачевич, но не съумя да го преодолее. Пада на тревата Абди. Претенции за нарушение. Матчът е коректен и това е хубаво. Себастиан Ернандес. Не от грубите футболисти. И без да вложи умисъл в действията си, извърши този фал. Няма защо да претендира Веселин Минев. Белаид. Топка за Домовчийски. Златинов се прибра да помогне. Изкара топката Веселин Минев. Тъча в обратната посока за отбора на Черно море. Се движат обаче достатъчно футболистите в зелено-бял екип. Видяхте как и при този тъч стояха статични. Струва ми се, че Бакари докосна топката с ръка и това е причината фала да е в полза на Левски. Владимир Гаджев го изпълни. Да, ето тук си помогна с ръка Бакари. Това не обегна от зоркия поглед на Владимир Вълков. Себастиан Ернандес. Бакари. Добре се опита да свие топката и да намери в изгодна позиция свой съотборник. Още едно нарушение. По-агресивно започнаха да действат гостите. Нищо чудно, ако продължават в същия дух, съдията да започне с картоните. Камерата следи Симеон Райков. Юргачевич към Белаид. Кулибали. Задържа Кулибали. Вкара топката в центъра и избърка. Левски може да отбележи още едно попадение, но в последния момент топката е изчистена. Съобразителна намеса на Кирил Котев. Атаката на сините обаче продължава, приключи в този момент. И сега на свой ред гостите могат да тръгнат по-смело напред. Сбъркаха в изнасянето на топката. Веселин Минев успокоява назад към Юргачевич.
на един дъх. Изминаха 35 минути, 10 до края на първото полувреме остават. Левски продължава да води с 3 на 1 на Черно море. Минев. Поредното спиране на играта заради фаул. Доста станаха нарушенията. Станчев към Кирил Котев. Стефан Станчев също е юноша на Левски. Игра под ръководството на Ясен Петров, когато сините се подвизаваха в Лига Европа и се представиха не лошо, дори за малко да излязат от групата тогава, но един нещастен автогол не им позволи да сторят това. От тогава, разбира се, мина много време и Стефан Станчев смени своя клуб. Кулибали. Спорен беше паса към Клок, той все пак успя да подаде към Станчев. Отново Клок. Кирил Котев. Нарушение. Нарушението бе на Ниете срещу Стенио. Отново една тема в страни от чисто футболната игра. Днес отново надвиснаха черни облаци над Гирена, след като бившия футболист на Левски Пламен Крумов заяви, че ще се обърне към УЕФА, ако не получи последната си заплата. 3,5 заплати имаше да получава Крумов, остава още само една. В момента Пламен Крумов, знаете, играе за тима на Славия. Интересно негово изказване. Междувременно играта отново е спряна. Свободен удар, Владимир Гаджев ще го изпълнява. Усезаемо присъствие на негови съотборници в наказателното поле. Отказа се Гаджев, оставя възможността на Мигел Бедоя. Той центрира. Разминават се с топката няколко футболисти. След това удар. Имаше отново рикошет. Стойчо Стоев негодува. И ето как прибързаха отново при изнасянето гостите. Очевидно изпитват проблеми, що се касае до този компонент от играта. Стойчо Стоев с непрекъснати указания към своите футболисти. Прохаска. Ще се завърне в Разград. Стойчо Стоев вече го направи в матч от първенството, когато Левски загуби от Лудогорец с 0 на 1. Сега вече за купата в две срещи ще бъде излъчен победителя, който ще играе на финал в турнира. Гаджев. Аймен Белаид. Отново Гаджев. Меко подаване на Гаджев, а не стига топката до човека, към когото бе насочена, а именно Минев. Включване на Прохаска. Дали ще го изчака Божидар Краев? Да, центриране на Прохаска. Остра топка. На нейния път застава Кирил Котев. Себастиан Ернандес. Добре се измъкна Себастиан Ернандес. Авантаж пуска Владимир Вълков. Беше дръпнат за фанелката Ернандес. Безславно завърши атаката на Черно море. Вижте как се разкъсаха гостите. Роман Прохаска в свободната зона. Подава към Валери Домовчийски и той е излязъл на фланга. Мамату Кулибали с добра намеса. Позабави си изпълнението на корнера. Владимир Гаджев ще центрира. Стойчев, Краев и Домовчийски в наказателното поле. Засилва се Гаджев. Полувисока топка на близката града. Как ще се развие нападението на Черно море? Предстои да разберем. Бакари, много лошо подаване. Не му върви играта на Бакари. Прохаска.
Поливалентен футболист е Роман Прохаска. Смело навлезе в половината на Черно море. Получи се рикошет. Отново Прохаска. Може да шутира Роман Прохаска. Прави го. Държи се за главата, но отигра добре ситуацията Роман Прохаска. Това ще бъде глав удар. Ето още веднъж топката се отбива в ръката на Мигел Бедоя, но тя беше прилепена плътно до тялото. И той нямаше как да реагира от толкова близко разстояние. След това Чанович, може би с върха на пръстите си, успя да отклони удара на Роман Прохаска. Той може да играе еднакво добре и като дефанзивен халф, и като крайен защитник. Откакто е поел Левски, Стойчо Стоев го използва и като десен бранител. И Прохаска се справя на ниво. Владимир Гаджев, късо изпълнение, този път нещо заучено. И пак груба грешка в защитата на Черно море. Отново изстрел, който преминава в страни от вратата. Валери Домовчински го отправи, струва ми се. Ето как Владимир Гаджев подаде тази топка. Това е заучено положение със сигурност. Колко лековато обаче Иван Коконов с пета в наказателното поле тръгна да подава топката. Не можа да намери свой съотборник, но удара на Валери Домовчински не намери целта. Добро първо полувреме за отбора на Стойчо Стоев, а не толкова за тима на Черно море. Въпреки че варненци се стремят да играят открито и във всеки удобен момент да нападат. Втора топка на терена. Изпълнението на тъч се забави просто защото халфовете на Черно море не се откриха на Мамату Кулибали. Преса на гостите, дълбоко в половината на Левски. От кръка на Себастиан Ернандес, тъч за сините. Себастиан Ернандес Мехия, това са пълните имена на футболиста. Видяхте, че играе с име изписано Мехия на своята фланелка. Бъкари. Стефан Станчев. Отново смениха своите места Симеон Райков и Иван Коконов. Ще има какво да каже Никола Спасов на своите футболисти, особено за играта в офанзивен план. А като прибавим и грешките в защита, ситуацията изглежда тревожна за варненци. Симеон Райков отнема. Ще играе един на един срещу Прохаска. Добре го елиминира. И след това пада на тревата. Имаше нарушение срещу Райков. Петър Златинов вече отбеляза в срещата. Отново той взима топката, за да изпълни. Докато гледате нарушението на Роман Прохаска срещу Симеон Райков. Да видим сега дали Боян Юргачевич ще бъде по-внимателен. Позицията е сходна. Сигнал на Вълков, засилва се Златинов. Внимание! Центриране над вратата, преминава топката. Никакви проблеми този път за Юргачевич. Може би вятъра хвана тази топка. Много силен вятър, цял ден духа в София. Времето е студено. Прохаска, предвидливо прибрана вътре, за да подсигури Стойчев и Белаид. Отиде почти до зоната, където действа другия крайен бранител Веселин Минев. Абди, спрян Станчев. Хубаво подаване. Налага се Кирил Котев да напуска своята зона. Марк Квок трябваше да бъде близо до Антонио Аниете. Постепенна атака на Левски. Гаджев. Едва ли Владимир Вълков, главният съдия на двобоя, има основания да дава повече от минута продължение на първата част, но да видим. Абди към Юргачевич.
Отхлъзна се вратаря на Левски. Това не му попречи на изпълнението. Владимир Гаджев. Домовчински много добре с тяло си спечели позиция и принуди противниковия футболист да го фаулира. Ще видите как ето тук гардира топката. Стенио посегна с ръка и задържа Валери Домовчински. Точно минута добавено време. Симеон Райков. Прохаска не може да го спре. Борислав Стойчев безадресно напред. Кулибали. Вече сме в добавеното време на първата част. Има ли време за една последна атака за първото полувреме? Прохаска. Намери начин да центрира топката на близката града на Роман Прохаска. Неразбирателство между Кирил Котев и Чанович, но Кирил Котев беше длъжен да действа по този начин. Не знаеше какво се случва зад гърба му. Ще видите. Чанович трябваше да се обади на Кирил Котев, но дебнеше там за грешка Валери Домовчийски. И Кирил Котев, според мен, подходи правилно. Още един наглов удар. Фалцово центриране. Чанович избива. Имаше рикошет след този изстрел и най-после спокойствие за защитата на Черно море. Изчистена топка в тъч. Няма за къде да бърза. Веселин мине в този момент. Прозвуча сигнала на Владимир Вълков за край на първото полувреме. Двата отбора се оттеглят на почивка при резултат 3-1 за отбора на Левски. Ето как бе отбелязан първия гол. Хубав извеждащ пас на Антонио Аниете към Абди, който опусна топката между краката на Иван Чанович. Радостта на Александър Чанович, разбира се. Радостта на Левски обаче не продължи дълго. Петър Златинов с изпълнение на пряк свободен удар направи резултата 1-1. Ето тук сините стигнаха и до втори гол. Няма никаква засада, каквито бяха претенциите на Чанович. Валери Домовчийски увлече около себе си двама футболисти в зелено-бяло и се разписа Божидар Краев. А третия гол бе дело на Валери Домовчийски. Много интересно първо по време. След студийна програма се връщаме отново на Герена, за да проследим и втората част на този интригуващ двубой. Левски Черно море 3-1 на полувремето. Абди откри още в началото. Златинов изравни, но Краев и Домовчийски направиха преднината на домакините убедителна и е нормално Никола Спасов да предприеме смени в своя отбор. Видях ли страничната линия да разгряват усилено Вилян Бижев и Живко Атанасов. Двамата се подготвят да влязат на терена. Видяхте преди малко Юргачевич, който има някои интересни ритуали. За тях след малко Никола Спасов трябва да промени нещо в играта на своя отбор, ако искат има му да измъкне нещо от стадион Георги Аспарухов днес. Левски бе стабилен през първото полувреме. Да видим какво ще се случи през второто. Всеки момент Бижев и Атанасов ще влязат на терена. Сменените футболисти са Кирил Котев и Бакари. Много нервен беше през първото полувреме Бакари. Малко топки стигаха до него. Сега Вилян Бижев го замества през второто. Много силна подготовка направи Вилян Бижев. С екипа на Черно море беше основен реализатор в подготвителния период. Живко Атанасов пък заменя капитана Кирил Котев. Тези две смени няма да накарат Никола Спасов да прави преустройства в схемата на игра, защото Живко Атанасов взема мястото на Коте в центъра на отбраната, редом до Кулибали Стефан Станчев, докато Вилян Бижев замества Бакари на върха на зелено-бялото нападение. Няма промени в състава на Стойчо Стоев. Набързо да си припомним кои футболисти продължават двубоя. За Левски това са Юргачевич, Аймен Белаид. Нека обаче първо проследим атаката на Черно море. Нищо сериозно в нея. Борислав Стойчев, Либан Абди, Мигел Бедоя, Божидар Краев, Веселин Минев, Роман Прохаска, Валери Домовчийски, Антонио Аниете и капитана Владимир Гаджев. Вратаря на Черно море се казва Чанович в отбрана, Живко Атанасов, Стефан Станчев и Мамату Кулибали. В средата на терена действат Марк Лок, Петър Златинов, Себастиан Ернандес и Стенио. На фланговете Симеон Райков и Коконов, Вилян Бижев. През втората част е централният нападател на варненци. Лошо е това подаване.
Нямаше как Иван Коконов да овладее. Още едно странично хвърляне. Стефан Станчев с капитанска талента след смяната на Кирил Котев. Не можа Златинов да прокара топката. Спорен пас към Ернандес. Влиза смело в това единоборство Аймен Белаид. Антонио Аниете. Абди. Назад към Аниете. Той търси Владимир Гаджев, който връща с едно докосване към Белаид. За малко да се стигне до грешка в центъра на терена. Все пак владеят домакините. Антонио Аниете повален на тревата. Спрян с нарушение. Антонио Аниете е един от най-постоянните футболисти в състава на Левски. 8 гола има от началото на сезона и 7 асистенции. Добър атестат за неговата форма на фона на това, което показват съиграчите му. Антонио Аниете може да бъде отличен. 4 гола за него след паузата в първенството и 3 асистенции. Владимир Гаджев. Късо изпълнение. Отново Гаджев. Назад е Минев. Има вдигнат флаг за засада. Стефан Станчев. Отклонена топка с глава към Бижев. Безнадежна за него. Гаджев. Абди. Връща към Минев. Антонио Аниете веднага се открива. Минев насочи топката към него, но внимаваха този път защитниците на Черно море. Марк Клок с важна намеса, докато Стефан Станчев се прибере. Пред зоната на капитана Черно море се развива атаката на Левски. Станчев, без да предприема излишни рискове, избива силно напред, където Вилян Бижев загуби топката. Минев с глава. Владимир Гаджев след това обръща фронта на атаката към Божидар Краев. Финтове на юношата на Левски. Не можа да извлече максимума от тази ситуация. Тъче за Черно море. Овладяха домакините. Опит да бъде изведен в коридор Антонио Аниете. Несполучлив и веднага контратака на моряците. Вилян Бижев не е в положение на засада. Добре обработи тази топка. След това веднага я пуска на фланга. Там бързината на Симеон Райков ще му помогне. Може би да я задържи. Да, срещу него е Борислав Стойчев. Задържа Райков. Изчаква подкрепа от халфовете. Не я получи, а и подаването му бе неточно. Помага Божидар Краев на крайния защитник. Наложи го Стойчо Стоев по време на подготовката на Левски в Турция. Имаше тогава претенции за работата му в дефанзивен план, ето че сега Божидар Краев си е взел поука. Отличен футболист е младока. Иван Коконов влязва навътре, освободи зоната на Стефан Станчев, който центрира меко в наказателното поле. Там Роман Прохаска се е пласирал най-добре от всички. Топката отново излиза. Обърнете внимание къде се връща Петър Златинов, за да получава подавания. По-често му се налага да се връща към средата на терена, а той е силен, когато действа в позиция зад нападателя. Сега там е Себастиан Ернандес. Обича да има нужната свобода Петър Златинов. Много нестандартен техничен футболист. Майстор на преките свободни удари. Прохаска. За малко да се стигне до неразбирателство. Топката е върната към Александър Чанович. Той изпраща силно към центъра на терена.
технична игра за удоволствие на сините фенове. Отново разредени пространства в защитата на Черно море. Шпагат в последния момент. Шпагат, който свърши работа. Не се получи контратаката. Много неточно подаване. За кой бе този пас не стана ясно. Без значение. Левски атакува. Прохаска. Хубаво подаване зад гърба на отбраната. Няма засада на Антонио Ниете, който пада в наказателното поле. Излезе Чанович, за да скъси ъгъла пред себе си. Само огъв удар. Антонио Ниете се държи заглезена. Дали не пострада в тази ситуация? Ще отиде Владимир Вълков до него да се увери какво е състоянието му. Никаква засада няма на Антонио Ниете. Виждате как изкочи от дълбочина и Чанович успя първо да играе с топката и да я избие в ъгъв удар. Комплименти за подаването на Божидар Краев. Антонио Ниете в последния момент не можа да овладее както трябва. Топката се чукна в лявото му коляно, избяга му и стана лесно за Чанович, който планжира за да избие в корнер. Мигел Бедоя ще го изпълнява. Центриране на Бедоя на първата града. Нищо съществено като опасно за Александър Чанович. Тук е момента да ви напомня да бъдете с нас в следващите дни, защото има много интересни матчове от тази група. В събота Марек срещу Слави от 17 часа, от 20 дербито Лудогорец ЦСКА. В неделния ден от 17 часа Ботев срещу Литекса от 20. Кръга затварят съставите на Берое и Локомотив София. Много интересна ще бъде битката за титлата между Лудогорец и ЦСКА. Разбира се, любопитна ще е ситуацията и при разпределението на местата за европейските клубни турнири. Там се борят няколко отбора. Нова атака на Левски и през второто полувреме сините са по-дейният тим. Ето как пресират още при изнасянето на топката от страна на варненци и успява да отнемат Абди. Нещо средно между удар и центриране. Спря топката Абди. Но не можа да центрира както трябва. Чанович. Никола Спасов подканва своите футболисти да изнесат играта по-напред. Междувременно Абди организира атака за Левски. Подаване към Антонио Аниете. Минев, Аниете, Гаджев, Абди технично, но недостатъчно ефективно. Може би чухте на почивката от нашия репортер Гено Даскалов, че състоянието на Лукаш Гикевич не е толкова добро и той може би ще пропусне и двубоя срещу Лудогорец за купата. Разбира се, става дума за травма в коляното и здравословното състояние на играчите е най-важно от всичко. Не бива да се рискува, ако Гикевич не е готов. Вилян Бижев загуби топката, след това се хвърля на шпагат да я отнеме. Тъч за отбора на Левски. И за минута не сяда Стойчо Стоев. Такъв е стила му на ръководене на мачовете. Така беше и в Лудогорец. Атака на Левски, има паднал футболист в синьо. Сега през втората част футболистите на Левски ще играят с вятъра. Стойчо Стоев продължава да наблюдава на този двубой, като непрекъснато дава указания на своите футболисти. Антонио Аниете получава медицинска помощ край страничната линия. Временно Левски с човек по-малко на терена. Завръща се Антонио Аниете. Бедоя. Белаид. Вилян Бижев притеснява централния защитник. Антонио Аниете технично към Абди. Подхлъзна се в най-неподходящия момент. Живко Атанасов все пак успява да забави атаката на Левски. Нападението на сините продължава по фланга. Центриране в наказателното поле е нищо опасно.
Нарушение в атака. От тактическа гледна точка правилно действа Божидар Краев, защото по този начин преустанови какъвто и да било опит за контра на Черно море. Прохаска. Ето сега 3 на 3 подаване, възможност за четвърти гол и Чанович с прекрасен рефлекс успява да отрази. Антонио Аниете пак се умя да се измъкне от защитниците на Черно море, които и в тази ситуация го изпуснаха. Антонио Аниете отправи техничен изстрел, но Чанович се разтегна максимално, за да улови. Чудесно повторение. Спомням си, че преди време Симеон Райков отбеляза гол от подобна дистанция. Тогава с мощен удар. Още веднъж пропуска на Антонио Аниете. С тези подавания от дълбочина зад гърба на защитниците, на практика бранителите на Черно море, които нямат толкова сериозна скорост, са елиминирани. Може би на това разчита Стойчо Стоев. Интересен елемент в играта на Левски. Подготвя се за изпълнението Симеон Райков. Минутата е 58-ма. Симеон Райков, удар на Райков, спасяване. Добро изпълнение на Симеон Райков. Топката тупна коварно пред Юргачевич. Той все пак отрази при добавката. Не се стигна до сериозни неприятности за вратаря на Левски, който виждате в момента. Отново изпълнението и намесата на Юргачевич. След това при добавката Коконов не сполучи. От малък ъгъл беше трудно да прати топката в мрежата. Посегна опасно с бутоните напред Аймен Белаид. И това е причината играта да бъде спряна. Нарушение срещу Бижев. Ернандес изпълнява този път. Коконов овладява на гърди. Стефан Станчев отстъпваше до един момент. За малко Абди да се възползва. И веднага контратака на Левски. През втората част домакините заиграха на контри. Това е вън от съмнение. Топка за Абди. Лошо изчистване и Чанович отново спасява. Предотврати сигурен четвърти гол от своята мрежа. Чанович, удар на Антонио Аниете, отразено от вратаря на Черно море. Не може и не може Антонио Аниете да отбележи. Ето как Кулибали се хвърли на шпагат, получи се като извежда шпас към Аниете. Испанеца не можа да се разпише. Ето колко далеч беше Стефан Станчев от Абди. Шпагата на Кулибали на практика изведена стрелкова позиция. Антонио Аниете, той пропусна. Минев връща напрежението в наказателното поле. Този път отдих за Чанович, който бърза да постави началото на атака за своя отбор. Но пресата на Левски в противниковата половина. Дали ще свърши работа? Задържат гостите. Аймен Белаид. Владимир Гаджев. Прохаска. Много често в хода на този матч отбора на Черно море се разкъсва на отделни линии. Нещо, което не бяхме забелязали в матчовете на зелено-белите до сега. Много компактен по принцип е тима на Никола Спасов. Ето и сега виждате, че остава една празна зона, докато халфовете се върнат да помогнат на защитниците. Минев. Влиза навътре Минев. С едно докосване игра Антонио Аниете. Отново Минев. Измъкна се Антонио Аниете, но само на пръв поглед. И
за кой е тъча, за тима на Черно море, въпреки претенциите на Стойчев. Още веднъж пропуска на Антонио Аниете и добрата реакция на Чанович. Кок. Прекрасна игра по фланга. Възможност за удар, ето го изстрела по диагонала, но в страни. Ето че Симеон Райков показа най-доброто от себе си, елиминира Роман Прохаска напредна. Удара му по диагонала не беше точен. Иначе адмирации за начина, по който Симеон Райков преодоля Роман Прохаска. Дава указание Никола Спасов на Марчин Бурхарт. Ще се възползва, навярно, наставника от третата и последна смяна в своя тим. Живко Атанасов. Дълга топка към Вилян Бижев с тези дълги топки. Смяната в тима на Черно море ще бъде извършена в този момент. Автора на изравнителния гол, Петър Златинов, ще отстъпи своето място на Марчин Бурхарт. Бурхарт също като Златинов е халф. Получи поздравления Петър Златинов от Никола Спасов. А Левски отново атакува чрез Абдии, който подава добре. Прекалено слаб изстрел, за да затрудни Чанович. Божидар Краев. Абди. Спряна от Стефан Станчев. Атаката тръгна от Владимир Гаджев, който подаде към Абди. Изстрела пена Валери Домовчийски. Минев. Белаид. Стенио. Хубаво подаване. Възможност за отбора на Черно море и спасяване. Ето че и вратаря на Левски. Юргачевич ще показва своята класа. Още един удар. Веселин мине вече на пъти на топката. Трябва да чисти Юргачевич. Прави го към тъчлинията. Високо вдигнатите ръце в страни от тялото на Стойчо Стоев говорят ясно за неговото недоволство от тази грешка в синята защита. Не се възползваха обаче варненци. Стефан Станчев, иначе се забелязва оживление в играта на гостуващия отбор. Не сполучи с подаването си Марк Клок. Удобен момент да видим повторение на предходната ситуация. Ето отново спасяването на Юргачевич. Много добра реакция на вратаря на Левски. Мисля, че Марчин Бурхарт с първото си докосване до топката отправи удара към вратата на Левски. Юргачевич не позволи да бъде изненадан неприятно. Имаше нарушение срещу Веселин Минев. Видяхте ясно как закъсня Марчин Бурхарт. Стойчев, срещу него е Бижев. Връща назад. Юргачевич. Явно ритуалите на Боян Юргачевич му помагат в определени ситуации. Разбира се, това в кръга на шегата, но знаете, че има футболисти, които обичат да спазват определени ритуали. И Боян Юргачевич е един от тях. Гаджев. Абди. Още една опасна атака за отбора на Левски. Завършва с удар. Владимир Гаджев стига до топката. Към Антонио Аниете. Той не се умя да овладее.
Прохаска. Не бърза с смените Стойчо Стоев. Въпреки предстоящия матч на неговия тим срещу Лудогорец в Разград, среща, което ще се играе в сряда. Антонио Аниете. Не мина подаването на Абди. Беше прекалено силна тази топка за Веселин Минев. Успя Абди да измести от титулярния състав на Левски Луис Педро. Навлизаме в 67-та минута. Левски Черноморе 3-1. Белоид помогнал си с ръце. В опита да вземе по-добра позиция от Вилян Бижев го натисна с две ръце. И веднага Владимир Вълков сигнализира. Ернандес. Белоид сигурен. Минев. Абди. Белоид. Домовчински скочи с глава. Топката е в Антонио Аниета, който комбинира с Абди. Загуби крилото на Левски. Има някакви проблеми. Либан Абди. Неговата история е много интересна. Сега нямаше как да вземе тази топка. Но Валери Домовчински го прави. И отново подаване към Абди. Трябва да излиза Чанович. Напуска пределите на наказателното си поле, за да избие в тъч. И сега бърза на спринт да се върне на своята врата. Бързо изпълнение на тъча. Опитаха домакините колкото се може по-бързо да изпратят топката в наказателното поле на Александър Чанович. Ернандес. Задържа Себастиан Ернандес. Сбърка при подаването. Аниете. Стойчев. Белоид. Юргачевич. Стефан Станчев безапелационен във въздуха. Няма нарушение. Това е Стенио. Добро диагонално подаване. И поредното нарушение. Този път в атака. Симеон Райков дръпна Роман Прохаска. А това е предходното положение. Размениха реплики Абди и Живко Атанасов. Отново отнеха в средата на терена домакините, но бързо загубиха притежанието на топката. Тя е в краката на Чанович. Стойчо Стоев също подготвя смяна в своя отбор. Край тъч линията, своя момент, чака Стефан Велев. Гаджев. Нищо чудно, точно Владимир Гаджев да бъде заменения футболист. Удар на Абди, много неточен. Топката лети високо над напречната града. Край на двобоя за Владимир Гаджев, който сваля лентата си, за да я сложи на ръката на Веселин Минев и да напусне очертанията на терена, за да бъде заменен от Стефан Велев. Нормално е Владимир Гаджев да бъде спестен, тъй като той игра и за националния отбор в евроквалификацията срещу Италия. Събраха му се мачове и сега получава заслужени поздравления от Стойчо Стоев. Аниете. Валери Домовчийски.
Стефан Станчев влезе твърдо срещу Абди и в същото време чисто, без да извърши нарушение. Минев. Мио Бедоя. Антонио Аниете търси позиция за стрелба. Удар на Аниете. Ернандес. Задържа излишно дълго време топката. Стефан Станчев. Беше затворен от двама футболисти в синьо. Не му остана друг избор, освен да върне към Чанович. Кулибали. Опит за постепенна атака на моряците. Хубаво подаване. Няма засада сега. Опасността пред вратата на Левски и решителен шпагат на Аймен Белаид. Това беше много добра възможност за състава от Варна. Никаква засада няма в момента на подаването. Аймен Белаид покриваше. След това той се хвърли на ето този шпагат, за да избие удара. Да видим какво ще се случи след изпълнението на главия удар. Нищо. Сега играч на Черно море падна на тревата в центъра на терена. Марк Клок е това. Изправя се обаче бързо. Претендира, че е получил удар. Ние ще разберем от повторението. Това е предходната ситуация. Свърши всичко както трябваше. Иван Коконов технично с пета подаде към Вилян Бижев. Но Аймен Белаид действа решително в точния момент. Се хвърли на шпагат, за да избие в корнер. Много добра комбинация иначе между Коконов и Бижев. Нова атака на Черно море. Удари, това вече е гол. Няма какво да направи Боян Юргачевич при включването на Симеон Райков, който изпрати топката в неговата врата. А сега Роман Прохаска не дава топката. Не бива да се стига до такива сцени. Черно море намалява резултата и се връща в матча. Гол на Симеон Райков и глътка вода за Никола Спасов. 3-2. Ето как Юргачевич не пристъпва с другия крак зад гол линията, докато взима своята вода. Ето го и гола. С един пас цялата защита на Левски бе елиминирана. Потърси обратния ъгъл Симеон Райков. Не вложи сила в този изстрел. Той мина под плонжа на вратаря на Левски. Марчин Бурхард с извеждащия пас към Симеон Райков. Много добра комбинация. И Черно море намалява резултата. Прохаска за Левски. Ще платят ли скъпо сините за пропуските, които направиха най-вече през второто полувреме. Антонио Аниете на три пъти беше близо до гола. Никола Спасов усеща подема в играта на своя отбор, за това непрекъснато подканва своите футболисти да се изтеглят още по-напред. Минев. Прохаска няма за къде да бърза. 15 минути остават до края на редовните 90. Предината на Левски стана прекалено крехка. Само един гол аванс за сините. Искат нарушение домакините. Антонио Аниете с бурна реакция срещу съдията Владимир Вълков. Вилян Бижев с глава. Коконов му върна. Отново Бижев. Раздвижи играта. От как се появи на терена Вилян Бижев за сметка на Бакари. Домовчийски. Авантаж на рефера. Прекрасен авантаж. Абди. Добре се измъква Абди на чиста позиция. Абди излезе Чанович. Успя да избие след това. Топката влиза във вратата на Черно море. 4-2 за Левски. Абди и радостта на Боян Юргачевич, който падна на колене, погледна към небето. Дали не получи контузия Абди в тази ситуация, получава поздравления. Гледаме внимателно как Абди преодолява Стефан Станчев. Малък стана пред него. При рикошета в тялото на Чанович имаше късмет Абди. Това е автогол. Автогол на Мамату Кулибали.
Ето тук имаше късмет Абди, след като топката бе отбита от Чанович. Разбира се, че вратаря на Черно море не може да бъде винен. А по-скоро Стефан Станчев беше футболиста, който бе елиминиран от Абди. И след това Кулибали нямаше какво да направи на голинята. Топката рикошира в кръка му, за да се озове зад голинята. Та или иначе 4 на 2 за Левски срещу Черно море. Продължава да накуцва Либан Абди. Ще излезе Либан Абди, отива до него Стойчо Стоев, за да разбере какво всъщност е състоянието му. Няма да е никак добра новина за Стойчо Стоев, ако Либан Абди е получил контузия. Междувременно нова синя атака. Ситуацията се развива в наказателното поле. Върната е топката назад. Продължава нападението на Левски. Чак сега отбраната на Черно море се справя. Тръгват на контра гостите. Себастиан Ернандес. Хубаво центриране в наказателното поле. Имаше сигнал още преди удара. Имаше сигнал още преди да бъде отправен този удар. Да видим защо. Може би си е помогнал с ръце Вилян Бижев в борбата с Роман Прохаска. Повторението ни показа това. На вас оставам да прецените колко силен беше контакта, за да се отсъди този фаул. Юргачевич. Шест гола на Герена. Левски води на Черно море с 4 на 2. Хубав, атрактивен футбол между двата отбора. Те играят за своята чест във втората шестица. Активизира се много през втората част Симеон Райков. Ето и сега се опита технично да подаде, не му се получи. Има разнообразие при изграждането на атаките на Левски. Разиграват сините в центъра на терена. Паднал футболист край страничната линия. Играта трябва да бъде спряна от Владимир Вълков. Играч на Черно море е пострадал. Абди продължава да се държи за слабините. Паметен миг за Сашо Александров. Бившият футболист на Черно море, който изкара дълги години в клуба от Варна, беше несменяем титуляр. Независимо кой бе наставник на Черно море. Премина в Левски и сега ще играе срещу бившия си клуб, заменяйки Либан Абди. Александър Александров, известен с безкомпромисните си изяви. Играта напусна Либан Абди. Ще ви информираме своевременно за неговото състояние, дали то е достатъчно сериозно. 10 минути до края на матча. Сега предполагам, че Роман Прохаска ще заиграе пред Александър Александров, а така и става. Споменах ви през първото по време, че Прохаска е поливалентен футболист, може да играе като защитник, а и като халф. Сега ще играе в ролята на десен полузащитник пред десния бек Александър Александров. Минев. Думовчийски. Успя да се обърне. Нарушението е в обратната посока, въпреки негодуванието на Валери Думовчийски. Искаше фала да е за Левски. На коренно противоположно мнение главният съдия Владимир Вълков.
Стефан Станчев. Отново през центъра се опитаха гостите. Колкото пъти пробваха да атакуват от тази зона, толкова пъти сбъркаха. Атаката на Левски. Вещая неприятности за Чанович. Центриране на Александров. Стефан Станчев с глава успява да избие в корнер. Усети капитана на зелено-белите, че има човек зад гърба си. Част от най-любопитните реакции в този матч. Антонио Аниете си пожела трофей с отбора на Левски. Не останаха много вариантите, особено този сезон. Купата все пак остава като опция за сините. Купата на България. Поредно нарушение в полза на Черно море. Мигел Бедоя не може да повярва. Хваща се за главата и докато се ядосва, бързо подновиха играта гостите. Иван Коконов. Центриране. Александър Александров играе с глава. Още една смяна се подготвя в състава на Левски. Борислав Цонев ще се появи на терена. Първо обаче да проследим атаката на Левски. Удар от дистанция в ръцете на Чанович. Божидар Краев реши да шутира, въпреки че нямаше необходимата сила в негови удар. Атака за отбора на Черно море. Вилян Бижев иска топката. Точно към него е насочена тя. Веселин Минев със стабилна изява. Атаката на Черно море не е приключила. Статично положение. Топката ще бъде разположена почти фронтално срещу Боян Юргачевич. Протестите на Мигел Бедоя продължават. Нищо чудно да видим и първия жълт картон в този матч. Заради буйния си протест испанецът Мигел Бедоя е санкциониран строго от главния съдия. Безмислен картон се изкара Мигел Бедоя. Стойчо Стоев по принцип не се разправя с съдиите, но ето, че сега и той има претенции. Явно е видял, че няма нарушение в тази ситуация. Ние ще разберем от повторението дали в действителност имаше фаул или не. А, не. Мигел Бедоя не посегна за тази топка и затова правилно протестира. Кръка му остана стъпил на тревата. Хитро отигра ситуацията Симеон Райков. Усети, че може да си спечели нарушение и падна доста артистично. Подведе се обаче арбитъра. Антонио Аниете е заменен от Борислав Цонев. Под аплодисментите от трибуните. Малкото хора, които дойдоха днес, за да гледат на живо двобоя, въпреки студа на Георгия Спарухов. В 85-та минута за топката Себастиан Ернандес и Симеон Райков. Следим Райков. Нищо чудно той да изпълни. А защо не е Ернандес? Сега ще видим. Минутата е 85-та. Не особено голяма засилка за Симеон Райков, който стреля много високо над напречната града. Сякаш сам на себе си се усмихна Симеон Райков, недоволен от своето изпълнение. Никола Спасов си поигра с тази топка. Веселин Минев. Кулибали имаше злата участ да си отбележи автогол. Тък му се бяха върнали в матча на неговите съотборници и резултата стана 4-2 за Левски. Симеон Райков, финтове на Райков, изпусна момента, в който да центрира. През второто по време фланговете на Черно море се активизираха и това е основната причина
гостите да стоят по-добре на терена в сравнение с първата част. Колибали изпълнява силно тъча в наказателното поле. С дружни усилия защитниците на Левски се справят. И дори могат да контратакуват. На кое беше съобразителната намеса на Живко Атанасов. Сега Сашо Александров. Има нарушение на Вилян Бижев срещу него. Ако матча завърши по този начин с победа за отбора на Левски срещу Черно море, сините ще дръпнат на 4 точки пред варненския си съперник в долната седмица. А долна шестица по-скоро, естествено. Левски е на седмо място в тази долна шестица. Доиграва се двубоя. Добро подаване назад. На пръв поглед останаха поне у мен леки съмнения за засада на Божидар Краев, който все пак отправи удар с глава. Вярно, не точен в страни от вратата. Не, никаква засада няма. Виждате, че поне с метър бе покрит Божидар Краев. Идеално повторение. Всичко е в рамките на правилата, на удара на Божидар Краев, така или иначе, беше неточен. Чанович. Кулибали. Лошо изнасяне на Мамату Кулибали. Живко Атанасов, който замени капитана Кирил Котев на полувремето. Сега да видим Валери Домовчийски. Подаване към Прохаска. Отново Домовчийски. Спряне. Много неприятен сблъсък се получи там с участието на Валери Домовчийски. Александър Чанович сигнализира на арбитъра, че Марк Клок пострада. Отново подаването на Роман Прохаска към Валери Домовчийски, който бе спрян от Марк Клок. Но при последвалия сблъсък Клок получи травма. Ново центриране. Всички футболисти остават под топката. С нея игра Иван Коконов. Не можа да намери свой съотборник. Ернандес остана далеч от това подаване. Беваит. Топка за Бижев. За малко да надбяга опонента си. И тук играта бе рамо в рамо. Затова и жестовете на съдията са достатъчно красноречиви. Въпреки че Стефан Велев си помогна и с ръка, мисля, че тук трябваше да бъде отсъдено нарушение. В реално време ми се стори, че играта е рамо в рамо, но от това повторение се вижда, че Стефан Велев събори Вилян Бижев откровено пред очите на съдята. Направи някои грешчици Владимир Вълков в днешния двубой. Станчев. Минев. Белоид. Три минути е добавеното време на матча. Те вече започнаха да текат. Минев. Себастиан Ернандес нацени малко спринтьорските умения на Вилян Бижев. Стефан Станчев. Коконов. Минев. Безкомпромисен. Домовчийски с едно докосване връща топката назад. Числено преимущество в нападение за тима на Левски.
Топката стига до Мигел Бедоя, който замахва. Добре, подава от дълбочина. 5 на 2. Превъзходна комбинация. И резервата Борислав Цонев записва името си сред голмайсторите. Отново реакцията на Боян Юргачевич. Какво ли ще направи сега? Много добра атака. Борислав Цонев я завърши подобаващо с гол. Оживление по трибуните, където са разположени и сините фенове. Отчаян е Александър Чанович, вратаря на Черно море. Много хубав поглед върху играта. Наистина този пас към Борислав Цонев на Мигел Бедоя беше от висока класа. Погледна в другата посока Мигел Бедоя. В момента, в който топката се отлепи от крака му при паса към Борислав Цонев. Иначе Валери Домовчински беше в пасивна засада. Той така или иначе показа с действията си, че няма да участва в атаката. Изтегли се. А Цонев беше покрит. Така Левски повежда с 5 на 2. Има ли време за още едно попадение в този толкова резултатен матч? Удар, рикошет и малко пред гол линията Юргачевич закова топката. Още веднъж положението с участието на Стенио, който шутира бе излъган от този рикошет Юргачевич. И все пак добре пласиран, успя да улови. Последна атака в матча. Роман Прохаска, удар на Прохаска. Изчистена топка. Минев. Какво се опита да направи Иван Коконов? Няма чак такова съществено значение, защото в този момент Владимир Вълков дава последния съдийски сигнал. Левски надигра Черно море с 5 на 2 в един много интересен, резултатен и интригуващ двубой. Двата тима вече насочват мислите си към предстоящите им полуфинални първи матчове от турнира за купата на страната. Черно море се изправя срещу Локомотив Пловдив, а Левски гостува на Лудогорец. Да си припомним още веднъж как се стигна до този любопитен развой на матча. Абди откри още в началото на срещата. Петър Златинов обаче изравни със ето това изпълнение. Непряк свободен удар. Топката влетя директно в мрежата на слисения Боян Юргачевич. Тук при грешното изнасяне на топката тя се озова в краката на Валери Домовчински, който увлече около себе си двама футболисти в зелено-бял екип. Така остана празно пространство за Божидар Краев, който се разписа. Валери Домовчински направи преднината на Левски още по-убедителна. Тези голове паднаха през първото полувреме. След почивката също бе интересно на Герена, защото Симеон Райков върна едно попадение, направи резултата 3 на 2 за Левски. След това обаче Абди, неговите усилия бяха възнаградени. Автогол на Кулибали, 4 на 2 за Левски и това е петия гол. След прекрасен пас на Мигел Бедоя към Борислав Цонев, резултата бе оформен. Левски Черноморе 5 на 2. За вас този вълнуващ матч коментира Илиан Енев. Останете с нас, защото има какво да видите и в студията на програма, и в интервютата, които ще вземе колегата Гено Даскалов. Приятна вечер! При мен е старши треньора на Черно море Никола Спасов. Господин Спасов, атрактивен, зрелищен матч с много положения, много голове, повечето инкасирани от вашия отбор. Защо допуснахте толкова и попадения, и възможности за гол, нещо, което не е характерно за вашия тим? Какво ви кажа? Като цяло не съм доволен въобще от играта на нашия отбор. Както в организацията на играта, така и в защита. Така че в двете фази не изглеждахме добре. По принцип, като цяло, много, много несигурни. Много несигурни във всеки едно действие. Иначе, това е нашия стил. Това е начин, по който искам да играем. Да има много атаки, да създаваме ситуации. За съжаление, допуснахме много голове. И то много досадни грешки. Много досадни грешки. Повечето от головете, които инкасирахме, бяха много груби индивидуални грешки. Но това не беше най-трагичното. Нали, беше организацията на играта. Там не стояхме добре също. Така че като цяло много стоп матч на отбора. Откъде дойдоха тези колебания и в защита, и в организацията? Не мога да си го обясня.
В момента отбора беше добре. Не очаквах така да изглеждаме днеска. Нямам обяснение, реално обяснение днеска, но просто не съм очаквал такова представяне на отбора. Без самочувствие, без увереност, когато владеем топката, така трудно ще се играе. По принцип така трудно се играе футбол. На почивката извършихте две смени, като чули на моменти през второто полувреме отбора стоеше по-добре, доближихте се и на един гол само до съперника, но после отново за тези грешки, за които вие досега говорихте, решиха матча. Много несигурност в целия отбор. Една несигурност, която просто едно треперене, когато имаме топката, лоша организация в защитата, така, и пак елементарни грешки при головата през второто полувреме. Така че това са нещата, които се случиха. Не мога да си обясня. Мисля, че ще ги оправим. При всички положения трябва да издържаме по друг начин в следващите матчи. Като чули тези матчи, втората шестица не предполагат такова треперене, както вие се изразихте. На практика няма какво да губи вашия отбор. Доста точки е събрал. Поне аз не говоря за точките в този матч. Исках да го изиграят спокойно, със самочувствие. Точно това не се е получило. Освен да си помислили, че им бъде много лесно и да са подценили самия матч, което не мисля, че е така. Но може и да си мислили за следващия матч за купата. Да не би. Това ще е следващия въпрос. Да не би пък настройката, мотивацията на вашите футболисти да е именно към този полуфинал срещу Локомотив Пловдив във вторник. Всичките са основни футболисти и това са, не мога да кажа основни футболисти, всички са взимали участие в предишните матчове, но това аз играхме с най-доброто, което имаме, така че нямам обяснение. При всички положения са си мислили за матча във вторник, поради факта, че играме във вторника, сега ще пътуваме цял вечер и има и такива мисли за матча с Локомотив Пловдив, въпреки че аз се стремях през цялото време, през седмицата, тези две седмици прекъсвам, да говорим и да се концентрираме за матча с Левски, да не го пропускаме и да не го подценяваме, нито да се отпускаме за този матч. Но просто това е факт, така че излезахме зле днеска. Искахте по-голяма агресия да излязат по-напред вашите футболисти, на като чули не ви чуваха? Какво да ви кажа? Това са неща. Едни неща си говорим, други се получиха на практика. Това са фактите от днешния матч. Не съм доволен, че направя всичко възможно да излезем много по-добре в следващите матчове. Да не ви пък вашите футболисти да подценят и матча с Локомотив Пловдив, след като днес пловдивчани загубиха от Хасково. Това са неща, аз мисля, че най-важният матч ни е във вторник. В принцип, те също го знаят. Не вярвам да направим грешка. Поне не ми се иска да вярвам. Сигурно ви се иска този матч да се изиграе още веднъж на ниво финал. Имам предвид, че искате Черно море да играе финал за Купата на България. Естествено, че ще се стремиме към финала за купата. Вече не ме интересува кой ще е противника. Просто важното е да отидем на финал. Добре, благодаря господин Спасов и успех. Мнението на разочарования треньор на Черно море Никола Спасов, който чисто сърдечно си призна, че неговите футболисти не са изглеждали никак добре в тази среща, загубена с 2 на 5 тук на Герена от Левски. Господин Стоев, честита победа. По мое скромно мнение, може би това е най-добрият матч на Левски, откакто вие поехте отбора. Възможно е. Може би след матча с Лудогорец, Черно море, така най-сериозният противник, който сме срещали. Другите бяха Хасково и Марек. Аз съм доволен от влагането в една ситуация тежка за клуба. Просто момчетата показаха, че има една думичка морал и те го използваха и днеска така играха с настроение и желание, мотивирани да покажат добро лице и мисля, че така в голяма степен го показаха.
Коренно различна беше настройката и точно мотивацията и желанието за игра, агресията в сравнение с последния мач тук на Герем срещу Хасково. Еми така беше. Може би всички в клуба не очаквахме това изпада на втората шестица и матчът все още беше доста пресен с Хаско и така им се отрази, но пак казвам, тези две седмици те се стараха в тренировъчния процес, проведахме доста разговори, отговорни момчета са, което мене ме радва. Карахте 5 гола, пропуснаха вашите футболисти поне още толкова. Сигурно сте доволен от разнообразието в атака, което предложиха всички офанзивни футболисти. И така е. И не само офанзивните. Видяхте доста включвани на крайните защитници. Имаше разнообразие в атаката. Но това се тренира. Хубавото, че в един момент се почва да се показва и на терена. Радващо е. Пак казвам, радващо е. За мен това беше, че така излезнах изключително концентрирани и това им спомогна много в матча. Отново обаче допуснахте и колебания в защита. Доближиха се само на един гол гостите до вас и отбор? Имахме ситуации в началото на второто полувреме, които трябваше да реализираме и матчът ще стане много, много по-лесен. Но това трябва да, така, да ни обица, че в един момент ситуациите, които създаваше един, да кажем, добър резултат за нас 3-1, не бива да ни успокоява и възможността да реализираш и други попадения, ако успееш, така си улесняваш пределно матч. Валери Домовчински се беше позагубил в последните срещи, но сега видяхме един съвсем различен Дома, който с такова желание и агресия и хъс играеше още от първата минута, че сякаш не приличаше на себе си наистина. Добрия смисъл на думата. Аз от всички съм доволен. Не мога някой да се оплача, че не е бил така, не се е стремял да играе на ниво. Радващото е, показва, че са така един изграден колектив от добри професионалисти. Този матч, несъмнено, ще даде самочувствие и увереност преди идващия, най-важния за сезона, който се очертава до този момент, полуфинал с Лудогорец в сряда. Сигурно е така, но ни очакват сериозни матчове. Нали, първият матч с Лудогорец и след това в реванша. Надявам се да покажем наистина добро лице. Абстрахирам се от от този матч. Следващия матч няма да има нищо общо с този, но най-важно е така да добият тази вяра, че те могат и тази увереност, когато имат в себе си, могат да постигнат добри неща. И последно от мен, контузията на Абди сериозна ли? Те първо ще видим. Надявам се да не е. Борко Стойчев има един проблем. Надявам се да няма някакъв по-сериозен проблем и така да са напълно готови за матча с Лудогорец. Те и двамата са основни футболисти във вашата схема. Така е. По принцип, пак казвам, утре ще преценим какво е в състоянието. Добре, благодаря ви, господин Стоев, и успех. Това бе мнението и на старши тренер на Левски Стойчо Стоев, който несъмнено е доволен от представянето и най-вече желанието за игра от своите футболисти.